някои битки не завършва с победа. Завършва с нещо по-ценно. С истината за себе си. Здравейте! Това видео е по-различно за мен, за разлика от другите ми видеа. Това е може би най-емоционалното видео, което съм правил до сега и което ще направя някога. Лично така го усещам от сега. Имам какво да разкажа. И сравнително ще е по-дълго от другите ми видеа. Така, аз бях дебел момче, който тежеше 120 кг. Единственото нещо, което правих е да си цъкам на компа, да ям разни глупости, да си пия колата и за нищо друго не му интересуваше. Просто момче, който не знае за какво живее, така ако мога да го кажа. Така даже като имах част по физическо, се надявах всеки път да нямам норматив по бягане, защото едва ми издържах 50 метра. Просто в такъв стрес падах. Започнах целия да трепера. Просто няма как да го пиша това чувство, ако някой не го е преживал. Няма да му разбере. Просто тогава беше много срам. Мислих, че всеки ще ми се смее. Мислих, че всеки гледа мен какво правя, нали? Някакви такива неща. Те всичките 16 години се натрупаха и тогава братушет ми беше отслабнал от той. И взех мотивацията от него. Викам, аз ще го направя. Отидох се записах на фитнес. Тогава не знаех къде се намирам въобще, нали, какво правя. Следователно разбрах, че това нещо ми дава мотивация, това нещо ми променя живота. Почнах да общувам с другите хора, започна да ми се сменя мисленето за живота. И така лека по лека свалих 40 кг за 4 месеца, което е адски много. Но това го направих по съвсем идиотски начин, както и там няма влизам. За първи път бягах в 2022 година. Обаче нещата за мен не започнаха от тогава. През 2018 година, първата година, когато кожата се проведе, тогава, нали, бях още дебел момче и се чудих, нали, тези хора бягат, обаче за какво бягат. Така минаха 2-3 години, докато се осъзнаех за това нещо. И през 2021, нали, тогава бях отслабнал, тогава станах 70 кг, обаче тогава не бях се записал. Като гледах дистанциите как тръгват от центъра, толкова много ми беше яд, че не се записах. Се казах, ако другата година не се запиша, просто да се метне и от тук. И следователно се записах в 2022, нали, на 14 км Sky. Изминах това трасе за 2 часа и 35 минути. И след това, нали, казах си, взех си мерака, нали, повече няма да бягам, нищо няма да правя. И след няколко дена, бам, на 26 км. Записах се. Като ставаше 2 седмици, тогава на състезанието настъпах на криво, надум се глезна, там е някакъв друг филм, както и да е. Но го избягах и 26 км за почти 5 часа. Тогава ми беше най-трудните 5 часа в живота ми. Просто такава мъка, не знам. Както и да е. За се записах и на 14 двойката. Хората ми казаха, ти уж ли си, какво правиш, 40 двойка, нали. Тогава от околността никой друг не беше го направил това нещо. Единственият човек, който бях записал на такава дълга дистанция, бях аз. Мина и това мина. 40 двойката избягах за 7 часа и 40 минути. С много крампове, с много болки. Все пак тялото ми не беше свикнало с нещо подобно. И сега да оставим всичко настрани. Да дойдем на истинското предизвикателство. 75 км с 4400 метра ден еволюция. Не знам, остава ни една седмица. В момента след седмица съм, може би е там някъде отзаре, из тези баири. В финала на 40 двойката, може да видите от предишното видео, Лили, която каза до година го чакам 75. И за мен всичко приключи там. На този етап съм сигурен 80%, че няма да мога да довърша. Но с този инат, дето го имам, мисля, че малко или много ще ми помогне. И ще го направя. Просто трябва да направя това нещо. Около 15-14 часа, надявам се. Имах сериозни болки в коляното заради грешките, които допуснах на блякси.
и след което продължах с тези блоки на Бургас. Но през това цялото време основната ми цел беше фитнеса, което не можах много да наблегна на бягането, което в момента съм най-тежък от както започнах да бягам, 88 кг съм. Това тяло да го издържи тези километри, ще видим как ще е. Знам и какво може да ми стане след тези 75 км. Знам, че доста време, сигурен съм, че доста време няма да мога да бягам. Сигурно на следващия или на по-добрия ден ще изпитам чудесни болки. Но това не ми пречи да го направя това нещо. Ще дам всичко от себе си. Вече от месец почти всеки ден гледам видеята на хората от 75 км. Тия въпреки не са повече от 10, но вече ги знам наизуст. Които тук им много благодаря за тези видеа, които са направили, на Стоян, на Иво, на Даниел, на Петър. И много благодаря на хората, които ме подкрепиха до сега. Всеки път са били до мене, всеки път са стискали палци. Това чувство на финала, което вземаме е достатъчно. Наистина е достатъчно за всичко. За всеки изминал метър е достатъчно. Кожата наистина е емоция. Не знам, настръхвам просто, не знам какво да кажа. И искам да благодаря от тук на всички, които винаги са ме подкрепили, винаги са били до мене, винаги са мислили, че ще успея, че ще го направя. Винаги съм се опитал да бъда примерен, да бъда добър човек. И знам, че за някои хора съм бил, че за някои хора поне и малко съм ми помогнал. Което това за мен е достатъчно. Правете добро, че да получавате добро. Все някой ден това ще се върне на вас. И последно искам да кажа успех на момчетата от наше село, което тази година има много участници, много корави хора. И искам паца за тях. Те са въпреки са на 14 км. Нали, както казах, тя е тежка. И се надявам всяка следваща година да се увеличи тази бройка, нали, да се запишат още много повече хора, да го усетят това чувство. Пожелавам на всеки успех. Мачкайте! 3, Добро утро. Малко късно включване. Завтра да сме. И отивам към село Снежа. Положението е тъй.
вече сме в снежа, но обаче този път май маршрутът е някакъв друг. По-тежък е от миналата година, защото миналата година на 42-ката не сляхме от там. Маравайн! İslat Birinci mi? Geleceğim sonra. Не знам ни как да ги разберем, обаче лошото е, че не можем без тях. Но полезно зло са те. Полезно зло. И няма как. Те ще натърпят, ние ще ги търпим. Но в кръга на шегата мъжът е създаден за жената, това е. Един друг да се допълват. Обаче в последно време всеки дърпа към себе си и ще я допълва другия. Което не е много добре. Има и нещо друго. Много мъже започнаха да се държат като жени, да, това е, което не е добре и се освободиха много мъжки места, а пък те жените стои и чакат. И много жени заеха мъжките места. Станаха само достатъчни и това е. Това е. Но е правилно това наистина. Трябва да бъдем по-мъжествени, защото е така. Е така, младите трябва да стоят при големите, че... Ами, да, малко по... Да са даяни на студ, да са даяни на топло, да са даяни на умора. Маркировката. Опа. Ще отивам към речица нещо. Кое е там, речица? Сега още едно, да, речица. Ти бивши вече, а? При вашето време сигурно вие сте имали. Аз на 21 нямах бивши. Нямаш ли? Защото ми стана на 20... Чакай, на 32. На 32 се разизмени с нея 15 годишна връзка. Голяма любов. О, ти... Сега пък толкова голяма, не знам, толкова дълга връзка. Еми тя... Не, тя ми е ученическата любов, иначе 7 години съм живял с нея. Пак е доста време. 3 връзки по 7 години. И даже тук наскоро ми казаха, че имал такъв цикъл да прочита за него. 7 годишният цикъл на връзката. Ама не съм го чел да го намеря. За какво става дума. И сега четвърта директно съм ме подготвил за 7 години. Иска да изкара повече, трябва да направи, трябва да се изори доста. И тъй. Ти знаеш ли, трябва да се отпуснеш, да гледаш днеска, защото утре може да няма. Разбираш ли? Утре може и да няма. Ние много хора живеем и за утре. Леем бетони, правим къщи, някакви дворци, които ще седат с векове, а пък ние самите не сме за век тук, разбираш ли? Да. Което си е много... Трябва да се помисли върху това нещо. Ние сме за кратко, за под век сме, никой не знае за колко е. Много е добро. А пък, нали, то вярно ще остане за децата ни. Лошо няма. Те някой трябва да гради, за да има за нататък. Но не трябва много да се грандомаства. Трябва повече човек да обърнат към природата. Ево. Абе, сега как миналата година не минахме тука? Минахме 42-ката от Канада. Аз не шурах. Значи, до Гермето, да. с Гермето е едно и също трасето от миналата година. И оттам заминаваме за Вишнайче. Там тунел, мунел. Реката има ли много вода, знаеш ли? Той сутринта пусна някакво видео, има. Еми ще се събудим, и малко са накисни 5 минути. За разлика от миналата година има доста. Миналата имаше малко. То миналата година баячи шми бяха изсъхнали. Да. First Kuja? First in Bulgaria, I did. Ah, yeah, first in Bulgaria, okay. Montreal. Then the whole, yeah, and the rest are all in England. Oh, yeah. So, did you live in England? Yeah, I live in England. Okay. So then we just come to visit my
wife and her family. Yeah. Then add this as well, because I need to stay safe. Not crazy, but Yeah, but it need to be hard. Yeah. So you are living in England, she's living in there. yeah. So she's actually here as well. So, so that's why you can see her already here now, enjoying it. You are motivated. You are birthday man. That's something else. The urge to finish, cross the finish line. Yeah. That's it. I won, but I think I will. Yeah, I know. It's my first ultra. You're first. Yeah. And you went straight ahead for 75. What? Decided to 75k. Yeah. Before I was in 42. And that's. Така. Все уръчица. 15 км. 2 часа и 20 минути. Леко, лежерно. Но колената вече се усещат. Айде да видим. Но трябва да го изкарам. I've always liked to play with. О, изкачване, бягане, спускане, кола, ще ме бъснат. Няма спиране, бате. Няма. Там имаме едно изкачване, след което сме на гермето. И играта започва след нея. Да видим кой ще оцелее, кой не. До тук всичко ясно. Така, препоръчвам ви да вземете някаква хубава раница, защото е тая, която имам от Декатлон. Не че е зле, не казвам нищо, но няма никакви джобове, няма нищо, има само едно зипче, което сложа малки неща и да. И това, което казвам е, дайте пари. Де да бях си взел някаква раница. Аз не че да взема, аз исках, но да. Не. Леш. Както е. Исках да взема инстинкт, но са скъпи, аз ки скъпи. И си бягам стая. Ще бягам, ама вътре във раницата е само направо каша. Сигурно тая... съм пребила. Сигурно е тая раница стежи около 7 кила. Ко ми лази, бе? Бах ти работата. Да, здравейте отново. Самичък съм. Добре. Колената вече мога да го усетя кой ще стане след още 20 км. Преди малко един мъж мамина и вика: трябва с това момчето направим миналата година това филм за 42-ката. Викам, да, нали. Вика, гледал го на тъй, не. Така искам да кажа, че тук що аз, което ще бесвам, вие може да слезете долу, да харесате видеото, да лайкнете. Колко го раз вече? На 26 км. Да харесате видеото, да се абонирате и да може да напишете някакъв коментар, кое може да стане по-добре, нали? Някакви такива неща. И хайде, сега
Започваме. Пак, гледай, ще стъпваме пак на пиво. Както и да е. Ерсо, брат, те първо ще разберем тия тежките легдейове, колко ще помогнат. Миналата година тук крампирах доста. Тая година... няма да го кажа. Няма да го кажа. Защото... Няма да го кажа, защото знам какво ще стане. Много ми е зле. Ще препадна. Какво е това, е? Абе... Какво става тук? Не. Тежко. Тежко. Още играта не е започнала даже. Коджата е емоция. Какво ще правя сега? Тя пак щеки. Не дейте отидете. Опа! Добре, следващия. Мога да прескачвам. И Баджо, благодаря много за тая тениска, която отзади пише Ултра бегач, втората година. Има тия само бегачите на 67 км. Благодаря ти. I've battled hard with the face in the mirror. Every scar makes me dig down deeper. Push it till there's nothing more. 'Cause I'm stronger than I was before. It's time to stand up, show me what's... For Sezgin. Never give up. Да сега се сгинзи. Само не е чок. Не шла, само чок. Дай 5. Гледай с пълни ръце. Миналата година това момче ми беше дал вода и сме били всъщност роднини с него. Не знам, never give up. Зато и never give up. Трябва да направя това. Минахме камчията, посещих само малко. Добре. Ерсо, брат. Бедрата са здрави, но колената не са. Значи... Не знам, работата, май няма да е добре. Иначе бедрата са супер, нали, ще изкача. Тук и даже последните къде. Ама на слизане... Мама да еба. 31. 5 часа и половина. Ако за 4 часа направя 20 км, става колко са? Да, малко бързо дойдох, ама. Да. Не. Не остана! Не знам доколко му е жати, но... Айде! Не знам обаче, ако по време на това трасе на някой му се снима, той въобще не е добре. Въобще не искам да си извадя камерата и натисна на този бутон. В момента сме на... там е колата на Планица и отиваме сега към Каравелово. Ще качим не знам с колко байра. За 35 км стана. 35 км. Буквално не съм готов. Това е положението вече.
положението как е. Не е добре. Как да е? Идваме. От там. Не знам колко се вижда на камерата, но... Не искам да съм много негативен, но... Май... С село Транак за мен ще свърша. Просто... Имам ужасни болки на коляното, сега от коляното мина към по-долу, трябваше да взема някакви мерки за това. Ползвам думите на Стоянов, но наистина се така, много е прав. Ако знаех какво ме чакаше, нямаше въобще да се запиша. Ако знаех какво ме чакаше въобще, нямаше да се запиша. Това сигурно за мен е край. Нали? Краката ми в момента беше просто... Не знам. Не мога да тичам. Нищо не мога да правя. Само мога да катеря. И това е заради тежките тренировки за крака. Нагоре ги минавам. Обаче надолу вървя като... Това е положението. Който бяга, бяга. Който не е тренирал, страда. Аз съм без свършия тук. Моя се грешка. Не е на никой друг. Някой си блъска щеките, така че след малко още един ще му мине. Мисля, че добре бях тръгнал. Нали? Следователно, от първото изкачване на кожата досещах тая болка в колената. Още едно момче сме, сега ще ви кажа номер. 70-94. Да. Те навзеха тук, ще си покарам. Го, аз съм по-добре. Да, се разбира съм аз. После я намитни на последната кая, поне да сме на по-20. Условия. Може да виж кафе, може да спиш годни чаршафи. Тогава аз нямах никакъв опит в нищо от тези неща. Бягания, планина и така нататък. И си мислех, че просто нещо много